Здравейте на всички. Радвам се, че има така голям интерес към User Experience дизайна. Надявам се да ви бъде интересно. Като начало бих казал, че това ми е първата лекция, workshop и по-скоро нека да го наречем брейнсторминг. Понеже, както вие знаете, предполагам повечето от вас, workshop-а е когато всички вземат участие и правим нещо заедно, за да създадем нещо ново. Затова сега по-скоро ще обменяме идеи, ще ви казвам моя идея, част от практиката и полезни съвети, които ще са ви необходими във всяко едно отношение, без значение дали сте девелопери, дизайнери, фрилансери, стартъпи и така нататък. Аз съм Ивелин Влайков. За приятели и колеги съм просто Иво. Работя като UX дизайнер в X-Power България и общо заето това е за мен. Надявам се, сред вас има ли project менеджери? Добре. Има ли бекенд девелопери? Добре, добре. Фронтенд девелопери? Добре. Визуални дизайнери? Добре. Както включва и UI девелопери, облачни системи, някои, сървъри, не, security, не, добре. Няма значение. Идеята е, че когато имаме user experience и когато се започва да изграждаш някакъв проект, нов продукт, система, услуга или каквото и да било, дори в самото изграждане на една идея, винаги трябва да има хора от всички сфери на тая идея, които се събират заедно и започват с един workshop. Когато имаме само една идея, да речем на едно лице, както в случая, аз имам една идея, инспирирана от моя user experience като юзер и като дизайнер. И от това нещо ми се яви една идея, с която мисля да я споделя с вас. Ще се опитаме да я развием или да разберем възможно ли е да се осъществи или не е възможно да се осъществи. Като цяло, идеята е за създаване на Ева. Или единна виртуална администрация. Някой от вас блъскал ли се с администрацията? Много малко хора виждам, които се сблъсквали. Не е ли трябвало да си вадите някакви документи, където са ги искали на друго място, а после са ви пращали на трето място и оттам да си извадите четвърти документ. Обаче, да, липсва информация, не знаете кой с кого, пък те нямат връзка помежду си. Наскоро. Да, добре. Ето тези листчета пред вас са точно за това. Да напишете с една-две думи как сте се почувствали, като сте се сблъскали с администрацията. Като продукт, като услуга, било то дигитална, виртуална, физична и така нататък. Просто напишете с една-две думи каквото ви дойде първично. Защото всички ние сме юзери, нали така? По едно лище. На едно лище просто напиши една дума или две думи. Ако нямате химикал, може да поискате от някой колега. И докато го записвате това нещо, ще ви кажа аз до какъв извод стигнах за администрацията. Всички ние сме юзери на администрацията, но също така сме и инвеститори в тази администрация, понеже ни им плащаме данъци. Нашите пари отиват за разработка, работа на хората, които работят в администрацията и ни предлагат тази услуга. Така ли е? Добре, искам да участвате повече, ако е възможно. В смисъл, отпуснете се, това не искам да е лекция, понеже аз не съм лектор.
Аз съм дизайнер и обичам да ги правим нещата, да рисуваме, да пишем, да драскаме. Някой да казва идея, другия да казва това не ми харесва, третия да каже, абе, що ми го направим по другия начин. И накрая четвъртия да каже, на втория и на първия нещата са хубави, ще ги направим заедно. Примерно на третия нищо не става. Обаче третия след време да каже, е да, ама тая моята идея, дето не ставаше, аз се сетих по един друг начин, може да я осъществим. И така накрая ще получим един продукт или услуга, който да е хубав, качествен, работещ и всички юзери, които го използват, да не се чуят това как работи, какво ще стане, какво да направя сега, после и така. Ако сте си написали листчетата, просто може да дойдете и да ги залепите тук. А ако сте много далече, може аз да ви залепя. Не лепи ли? Добре. То е наобратно. Какво е това? Липса на ясна информация. Добре, липса на ясна информация. Тук виждам жертва, ядосан, раздразнен, объркан, отекчение, нерви, досадно, хаос. Първобит, че си какво е? Губене на време. Досадно. Изгубена, отчаяна, объркана, време. Значи време и изгубеност. Това е доста срещу честно. Доста често срещно. Спокойствие. Какво ще значи спокойствие тук? Липса на спокойствие или ви носи спокойствие администрация? По-скоро липса на спокойствие, нали? Да. Загуба на време. Ядосвам се. Безпокойна. Какво е това? Много информация струпана на едно място. Досада. Объркано. Като муха без глава. Неориентиран. Некомфортно. Трагедия. Никой не е написал нещо хубаво. Защо? Еми явно не е хубаво. Смазан. Значи, общо заето, най-главните неща са объркан, смазан, размазан, изгубен, досада. В общи линии, юзерите, които са тук, а ние сме всички юзери, мнението за една система е, че не става. Не работи, не е функционална, не е качествена. Или най-просто казвам, не е измислена. От самото начало да има една идея, която идея да обединява цялата администрация на едно място. Всички ползваме, предполагам, Google, Facebook, LinkedIn и да не правим реклама на всички останали платформи, които с един профил може да влизаш на 1000 други платформи. Може да си гледаш всички документи, всички хора, всичко интереси изобщо, каквото ви интересува. Идеята ми е тук е, дали е възможно да създадем Ева. Като Ева, това е мой продукт, в смисъл това е дигитална илюстрация, така да се каже, дигитален портрет. Не е взето от интернет. Не крадете от интернет. Създавайте собствени неща. В случая темплейта е малко преработен. Експериментирам с тази програмка, която е за презентации, много готина, с различни ефекти на интеракции с юзерите. Та концепцията. Къде са те, къде сме ние? Всички знаят кои са те. Там правят всякакви иновации. Общо заето, оттам тръгват нещата. В повечето случаи. Не винаги, на 100%. Тук ние сме колко години назад според вас? Горе-долу. 200? 20-30? Айде малко по... 10? Нека да се спрем на 10 години назад. А какви са тенденциите в момента? Световните тенденции са за иновации.
дигитализация, цифровизацията в България и самообучаващ се изкуствен интелект. Предполагам, знаете какво е това. Компютрите се обучават от хора и след това хората ползват тези компютри. Другите хора, които са ги обучили, вече си почиват и обучават други компютри. И няма нужда някой да седи зад компютъра и да отговаря на въпросите на юзерите. Юзерите си пишат въпроса и компютъра му връща отговор, който му трябва. Или няколко отговора и човек си избира кой отговор му е необходим. Праща му туториал, праща му как да стигне от тук до там, как да се свърши работа по-бързо. Без да звъниш телефони, без да пишеш имейли, без някоя лелка зад бюрото да ти каже: ти не разбираш ли, там има един залепен екземпляр, върви си го прочети и виж, си го попълни. Съгласни ли сте? Това е иновация. Това е бъдещето. Какво е общото развитие на цифровизацията и иновацията? Имаме едни услуги, които ги превръщаме в дигитален продукт. Той дигитален продукт е физичен и реално дигитален. В общия случай има някакви проби за създаване на услуги електронни, които те първа се разработват, опитват се да се разработват, но за жалост, заповядайте, не работят както трябва. В моя случай, от личен опит, ще ви споделя една кратка история. Как стигнах до извода, до тази идея за Ева. И това е най-лесният начин. Просто трябва да се изкарам един документ. Този документ трябва да се изкара по лична карта. Обаче аз по лична карта не съм в София, ами съм в Русе. Трябва да отида до Русе, да си изкарам този документ, да инвестирам няколко дни в ходене, чакане, да се върна и да го занеса документ, където ми го иска. Обаче, аз не само, че си работя в една компания, която е международна, ами си имам и малка собствена компания, където си рисувам и си имам счетоводни услуги. И се обадих на счетоводителката и казвам така и така: вие ми правите тук за компанията някакви виртуални услуги с електронен подпис. Можете ли да ми издадете този документ по същия начин, за да не трябва да се разхождам аз и да губя време? Както знаете, губенето на време е губене на разходи. Времето е пари. Всеки човек, който трябва да ходи да вади някакви документи от някъде по различни институции, той губи адски много време. Това всичкото време е някаква сума. И тя не е виртуална, тя е реална. Те казаха: да, ще проверим, може би има някакъв начин. След това разбраха, че има някакъв начин. Подадоха този електронен документ. Те трябваше да го издадат и да го пратят в София, откъдето аз трябваше да го взема пак физически. В смисъл, услугата е електронна, но накрая пак всичко свършва до физическа хартия, която трябва да отидеш да я вземеш на място. Но какво се случва? Всъщност, те го издават този документ, но дали вече е човешка грешка, или е грешка на системата, или е грешка на този, който е създал процеса за работа, защото юзерите са и администраторите, които работят в тази администрация. Те също са юзери, които работят с дадена система. Ние сме крайните потребители, които също сме юзери. Обаче всеки един, който работи с един продукт, дигитален или физичен, той също е юзер. И какво се случва? Трябваше този документ да дойде до 2 седмици. Естествено, аз чаках последния момент, защото знам, че 2 седмици е много малко, за да издадеш един документ и да го получиш на друго място. Та отивам след 2 седмици. Добър ден, ето личната ми карта. Моля, проверете тук дали имаме документа. Ами, не, няма го. Но той трябва да е издаден. Казаха ми, че е издаден. Еми, проверете си дали е издаден. Откъде е издаден? Казвам, откъде е издаден. Както и да е. Някакви такива разговори с служител, който казва: не знам, ще проверя в супата. Някой знае ли какво е супата? Да, тяхната система за управление. И тяхната система всъщност е суп, но всички администратори в НАП я наричат супата.
Та тая супа, ровиха в супата и нищо не намериха, естествено. Викам, добре, в супата го няма. Какви са другите варианти? Еми, има три варианти. Един е пратен по почта. Викам, добре, може ли да проверите дали е пратен по почта? Да, няма го по почта. Ама, и аз сега вече почвам да мисля като трябва да имате дизайнерско мислене малко. Design thinking има един термин, където е, може да си проверите след това юзер центърен, център дизайн и така нататък. Малко дизайнерското мислене ми се включи и значи, що ми има поща, те сигурно работят с държавната поща. С държавната поща ли работят? Да, обаче го няма. Викам, други пощи използвате ли? Ами използваме, няма значение, още някаква частна поща, но и там го няма. И тя след малко служител, обаче може да е пратено по имейл. О, Боже Господи, те ползват имейл. И вървете в съседната врата отвън, излезте на гише едно. Отивам, имейл, няма имейл. Кой ви, кой ви праща тук? Ами от там, от деловодството. Те какво ви казаха? Защо ви пращат? Е така, един голям разговор, който всеки говори нещо и другия не знае какво е казал. Липса на пълна комуникация. Първо, те нямат система, която да виждат дали нещо е изпратено или не е изпратено. Къде е изпратено? Кой го е изпратил? Изпратил ли го е изобщо? Нямат никаква вътрешна комуникация между самите отдели. Това са едни огромни пропуски, които са вече не са 10 години, ами са повече години назад. Та разбрахме, че всъщност този документ може би е изпратен, но трябва да се свържим с служителката, която е в другия град и да разберем по какъв начин тя го е изпратила. Но те не могат да се свържат с нея, ние трябва да се свържим с нея. Естествено, аз се разбирам, че някой трябва да се свърже с тях. Казвам на служителката, абе, трябва да се свържи с тях, те се свържат с тях. Те казват, да! Не е изпратен. Издаден е, ама не е изпратен. Защо? Не знаеме. Може би някой е решил да ходи да си купи кафе, като се е върнал, вече е имал 10 хартии отгоре на купа и е забрал, че трябва да го изпрати някъде другаде. Не мога да кажа поради каква причина не вървят нещата, но то е ясно, ред причини. Та. Най-накрая разбрахме коя служителка го е изпратила. Разбрахме на кого трябва да го изпрати тук. Естествено не ми даваха имейл, даваха ми само имена и стационарен телефон. Те знаят как да и намерят имейла. В момента не съдя нито един от администраторите, които си вършат работата или поне се опитват, но така не може. В смисъл това е загуба на нерви и време, което струва много пари и средства. Тук може да видите една примерна статистика за материалните средства, човешкото време и виртуалните услуги. Колкото повече се увеличават виртуалните услуги, толкова повече в случая намалява човешкото време и материалните средства. В смисъл хартия, мастила, телефони и така нататък и така нататък. Колкото повече виртуални и дигитални услуги има, толкова повече хартия може да спестим. Спестявайки хартия, ние спестяваме средства, спестяваме и гори. Спестявайки човешко време, спестяваме едни огромни средства и искам някой горе-долу да ми каже някаква сума, колко годишно може да бъде спестено. България. 1 милиард. Да, много близо. Стотици милиони. Това са стотици милиони, които могат да бъдат спестени от виртуални услуги. Като казвам виртуални услуги, наистина услуги, които са бързи, качествени на място. С един профил ти влизаш в системата, избираш си в коя система да влезеш, в съответната администрация, те си комуникират. Тебе ти трябва този документ, този документ, вземаш си го и си ги имаш и си ги пращаш на когото трябва. Това спестява милиони, просто стотици милиони. Естествено, много хора, които работят в тези администрации, ако системата заработи както трябва, те трябва да се преквалифицират или да се обучат и да наблегнат на някое
друго ниво от юзери, които не са в момента тук, които нямат достъп до такива услуги, които нямат грамотност, за да използват този вид услуги. Но това са едни бъдещите неща, които не можем по никакъв начин да се занимаваме с тях в момента. И какво е предизвикателството? Накрая на този брейнсторминг се надявам всеки от вас да си направи едно, така да се каже, изречение, в което може да създаде една идея. Няма значение каква, която на вас ви харесва, каквато и да е тя. Но това, което ще говорим, ще се опитаме да участваме с част от вас, е да достигнем до тези въпроси. Какво, за кого, от кога, за да, ще разберем след малко. Ще се върна по-късно пак на него, обещавам. И до там сте стигнали. Дизайн спринта е нещо много важно, което отнема много време, но е задължително, ако искаме да създадем качествен продукт, услуга, приложение, система, платформа, каквото и да е. Като цяло, как се ражда една иновация? От трите компонента. Привличане, човешкото привличане. Ако има едно приложение, което ви харесва, вие ще го ползвате, ако ви е лесно, ако ви е интересно, ако ви е забавно. Ако ли не, няма да го ползвате. Приложимост, бизнеса. Те търсят нещо приложимо, нещо качествено, нещо бързо, нещо, което да замести старите неща, да спестят време. Спестявайки време, те трупат пари. В смисъл, това е идеята на бизнеса, каквото и да си говорим. И техническата част е, можем ли да ги осъществим тези неща? И тук вече идват хората, които се занимават с бекенда, с вързване на тези системи, с security. В момента нямаме такива хора, за жалост, в залата, но може да си представите колко сериозни са тези неща и колко време коства и енергия и средства, за да се създаде нещо, което е наистина голямо и обвързано в едно. Комуникацията между различните ядра. Нека ги наречем ядра. Примерно, ако имаме една глобална система, тази глобална система може да има микроядра, които микроядра да имат сателитни приложения. И всяко едно ядро комуникира с централното ядро. Това е като космос общо взето. Имаш космос, имаш звезда и около нея има звезди. Други звезди, планети, спътници, в общи линии. Това е картинката. Каква е нашата мотивация, вашата или тяхната, за да направим нещо такова? Каква може да е мотивацията тук? Да не се чувстваме изгубени, ужасени, безпомощни. Мотивацията е да избегнем всичките тези фрустрации на хората. Страхове и така нататък. Вижте, ако имате идеи, много ще се радвам да се включите в моя монолог. Какво би било въздействието, ако създадем един качествен продукт, система или платформа? Как бихме въздействали на всички юзери, които ползват нашите продукти и системи? Как бихме направили живота им по-лесен, работата им по-лесна, по-бърза? Дамите с предимство. Според мен, ние като крайни потребители се чувстваме по-добре. Обаче, част от тия хора, които ще бъдат спестени, които ще спестим пари от тях, ще негодуват, тъй като голяма част от тях, като вам са работили това цяло живот. Ще
ще губят работа, буквално казвам. Да. Когато човек, който е работил това нещо 20 години или по-малко, той не е свикнал първо да смея работа. И мислята ми, ще има... Тук не се фокусираме в това да изгоним старите хора. Старите хора, в смисъл, те не, възрастово не са толкова стари, защото все пак работят с някаква система. Те могат да се преквалифицират. Ако системата е направена добре, за да работи за администраторите, в случая, която е хипотетична идея, цялото това нещо, разбира се, те могат да ползват една система, която да им предлага по-лесен и по-бърз начин на работа. В случая ще им улесним работата. Ние ще улесним част от хората, примерно ще се окажат излишни, тъй като ако аз примерно трябва да пакет от митницата на летището. И примерно трябваше да мине през 10 гишета, като някаква система, която трябваше онлайн да случи за 10 минути, примерно. И тежките хора означава, че би да станали излишни, което тотално ще раздруса цялата система. И то не е само в една администрация, много. Това са, не знам, може би. Това е много сложен въпрос, който в момента не можем да... Не можем да решим. Това е въздействието, но това е бъдещето. Това е малко по-встрани от дизайна, но е хубаво да се замислим, разбира се. Това е много хубаво, което го казваш. Задръж си мисълта малко по-късно. Ако искаш, не, може би сега е точно момента, бих искал да създам един или два тима в момента. Ще ми трябват между 3 и 5 човека за един тим. Някой? Ти? Заповядайте. Ще... Няма страшно. Трябва ви креативно мислене, дизайн мислене и общо заето трябва да искате да участвате в някакъв процес. Аз съм тим ред. В смисъл ред, като ред, спокойствие и мир. Добре. Колко човека? 8 достатъчно. Достатъчно. Ето два тима сте. Само ако може да се посмесите, да не сте само момичета и момчета отбора. А ние така сме, не е на тима. Ние сме динаги. Заповядай там. Ти също? Дизайн тим. Да, ти също. И ти. А вие двете заедно ли сте? Да, не съм. Може ли да дойдеш от само? Не, по-добре е когато се познавате да сте в различни отбори, защото така може да натежи едно мнение при вас. Така, еми, добре. Страхотно. Имаме два тима. Имате една минута да си измислите име на тима. Измислихте ли си име? Какво ще правим? Ще правим дизайн спринт. Или поне първата част на дизайн спринт. И дизайнерска, и креативна. Да. Готови ли сте с имената? Да. Нека по един от двата отбора изберете по един човек, който да пише и драска, рисува, скицира. Отдолу има рисувани работи. Добре. Може да сложим и цвят, и не. Да има... Ихме черни.
Жълтите котки, черния космос. Може да се обединяваме. Пиши името ни. Вашето име тук, Горан. В случая, както ви казах, ви трябва креативност и дизайнерско мислене. Ако имате някакъв продукт, забравяме идеята, която е моята, всеки от вас, предполагам, че някои те първа ще започват да работят в тази сфера, други са работили и се развиват, други просто им е интересно и са дошли да слушат. Та когато работим върху един проект, ако имаме вече готов проект, който трябва да редизайнем или да, или да направим наново, винаги трябва да прегледате текущия дизайн или дизайни, в случая ако са редица проекти обвързани в едно. Ние нямаме време да инвестираме в това, да се ровим и да им гледаме системите, сайтовете и така нататък. Затова тази стъпка, за съжаление, ще я пропуснем. Какви са методите? Интервюране, интервюта с администратори и експерти в случая на тази хипотетична идея. Предполагам, че няма счетоводители и администратори в залата. Има! Това е супер! Заповядай! Приятно ми е, Иво. Как? Милена. Милена. Чувствай се удобно. И така, мислех, че ще пропуснем тази стъпка, но уви. Можем да ти зададем няколко въпроса. Имате 2 минути да измислите 3 въпроса. Да. Да. Всеки да си ги напише на кратък общ въпрос. Добре. Какво може да попитате? Как? В каква администрация работи, с какво работи, какво не работи, какво би било добре според нея да проработи. Винаги, когато създаваме нещо, трябва да интервюираме юзерите, хората, които използват. Хипотетичната идея за Ева. Добре, вече стоп. Създаваме Ева. Да. Да си представим, че създаваме Ева. Точно така. Не можете да създадете какъвто и да е продукт, дори да сте стартъп, дори да сте one man show, който иска да създаде нещо. Никога не можете да създадете един продукт, без да знаете какво реално искате да направите, без да си направите план, без да си направите проучване. Нищо не се постига. Не можете да направите нито една скица, нито един дизайн, нито един мокъп, преди да знаете основата на всичко това. Става ви 1 минута. Надявам се да ти дадат по-кратки въпроси и да не те затърмозят много. Много се радвам, че участваш. Така окей ли? Моля. Времето ви изтича, не искам да ви притискам. По принцип, когато се прави дизайн спринт, за да се създават тези въпроси, това са часове. Отнема един цял ден, за да създадете точните въпроси, да намерите точните хора, на които да ги зададете тези въпроси, за да постигнете правилните отговори. Добре, ако сте готови. Вие готови ли сте? Да, готови сте. Добре.
Ами добре, значи те почват и вие ще имате малко още време, за да си запишете още поне един въпрос. Поне нахвърляй есенцията на въпроса. Точно така. След това обърнах внимание на това, че този продукт ще бъде използван от две страни, ама юзера, който ще го ползва и съответните служители, които пък обслужват този юзер. Затова става интересно. Не? Имаме два юзер експириенс. Една страна е нейния, от друга страна е човек, който ще бъде потребителя. Затова не искаме да разберем какво според нея може да се подобри, по какъв начин и кой е biggest challenge, какво най-много е предизвикал. Точно така. Това са ни трите неща като основи, оттам трябва да се почне. Точно. Вие ни почваш от някъде и след това развиваш въпросите. Да. Някакво ядро да се получи и това е... Принципът е да създадеш няколко въпроси. Примерно в случая нямаме време, но създаваш 10-15 въпроса, от които после целият тим се консултира кой от тези въпроси ще избереме, примерно няколко, за да не затормозяваме интервюиращия. И кои са най-точните въпроси, за които мога да зададем, за да решим дадения проблем. В случая имаме проблем, ние трябва да го решим. Както един от шефовете ми казва, не е правилно да решаваш проблем, а да поемеш предизвикателство. Да, принципно тази дума проблем, ние аз не имам фирма се занимавам с това, ние ня използваме, винаги имам предизвикателство. Точно. Дори правото с клиент, това е много добре, да не говориш за неговия проблем, защото никой не иска да слуша за своя проблем. Аз му разказвам за едно предизвикателство, което заедно ще решиме. И като интервюираш човек, не е хубаво да скъпти е най-големия проблем, кое е най-голямо предизвикателство и така да ги нахъсва, взимат идеи. Кул, cool. Ще питаме лайв? Да. Лайв. една лека скобичка относно как се правят интервютата с юзери, потребители, крайни клиенти и така нататък. Как да стигнете до въпроса ни. За да ги интервюирате, на първо място трябва да ги питате съгласни ли сте да отговорите на нашите въпроси, да инвестирате от времето си, за да ви занимаваме с нашите неща, за да може да ни помогнете да разработим нещо. По принцип се дават награди, парични или материални, за хората, които бъдат интервюирани. В случая, благодаря ти много. По принцип, за да се правят едни хубави интервюта, е нужно да се направи стая за интервюта. И в тая стая юзера застава на едно място, сяда, отпуска се, дава му се сок, вода, бисквитки и така нататък. Той се подписва, че е съгласен да бъде заснет с видео, с микрофон. Ако е само въпроси, те се задават въпросите и се правят бележки от интервюиращите, а в друга стая останалият екип гледа, наблюдава в момента какви са реакциите, в случая само на въпросите, си прави мнения и си вози записки за отговорите. Та. Добре, здравейте. Ще ви информираме, че да отговорите на нашите въпроси ще ви отнеме само около 3% от времето, което е нужно човек да си извади лична карта. И това искаме да ви попитаме дали бихте отговорили на нашите въпроси. Тъй като благодаря, разбирам, че вие работите в администрацията и обслужвате хора, които всеки ден искат да си вземат документи от вас. Не, само да направя една вметка. Аз работя в администрация, която вероятно не е точно такава, която не става въпрос за вадене на лични карти и така. Аз работя в музей, т.е. аз съм общински музей. Това е част все пак от една голяма общинска административна структура. Уредник съм. И всъщност се занимавам с администриране на фондове в нашия музей, комуникацията с други музеи, чисто административната искам да кажа, която не включва само пращане на писма и имейли. След като организираме изложби, нашата работа всъщност с другите юзери е такава. Тоест ние не връщаме документи, но правим всичко, повярвайте ми, точно по начина, по който говори всяка една друга администрация. И то е? Напишете машина. Как го правите? Ами не, напишете машина. Бързо, бавно?
нещо, просто трябва да се измисли наистина, защото основният проблем... Като например, кои неща? Ами, един от основните проблеми в една общинска администрация е липсата на комуникация между данните ядра. Тоест някой прави нещо... Трябва да си записвате. Тоест някой има нужда от нещо. Например, нека да вземем отдела по статистика. Нали, статистиката се нуждае от статистика, колко посетители, да кажем, има всеки един музей в даден град. Да. Това определя приходи, определя разходи, определя много неща. В същото време от отдел приходи също има нужда от такава информация. Само че ние подаваме два пъти една и съща информация на двата различни отдела, защото те не се сещат да просто си препратят имейл, примерно, или да си прехвърлят. Това е много сложно между другото. Ето, имаме един юзер, който подава към две различни места. Кажем, тази информация изисква отдел култура от една страна и от друга страна изисква и този отдел, който се занимава с туризма за определен град. И ние отново подаваме два пъти такава информация. Това е комуникация между отделите. Да. Липса на комуникация. Липса на комуникация. Значи, ако се изгради такава система, към всички да имат достъп, просто там да се има тази информация, да. Това е било помогнало. Да. Всеки да взема информацията от едно място. Да, при администрацията, която е вътре в музея, има подобно нещо. Значи има различни позиции, нали, в музея от специалисти. И когато се организира, да кажем, пътуваща изложба, не е само един човек, който се занимава с организирането на това цялото нещо. Всеки има някакъв принос. Нали. И тук се получава същото нещо. Да кажем, някой знае, че ще организира изложба, започва да си търси информацията, казва на един, да, обаче на него му трябва нещо друго, те не си комуникират помежду си, ти започваш, ако си главният организатор на нещо, трябва на всеки един да му обясняваш по-отделно, вместо всъщност да има връзка. А има системи, някой чувал ли е за Трело? Да. В администрацията не. Да. В смисъл такъв, има системи, които спокойно можеш да разпределяш задачи на различни хора. Да им правиш от кога до кога трябва да я свършиш, да определяш приоритетите, които много лесно се вграждат в други системи. Има, в администрацията определено го има, няма да кажа проблема, но фактора на различна квалификация. Значи има хора, които са много квалифицирани и повярвайте ми, това не зависи от възрастта. Аз мисля, че когато си млад, това автоматично означава, че знаеш английски и знаеш къде се пуска компютъра, но това далеч се оказва, че не е така. И това е просто различните хора са различни, наистина. И аз също вярвам, че при вече като дизайнер, вярвам, че ако една система е направена добре, тя непремахвано много улеснява преквалифицирането, ако използваме. Точно така. Набързо. Давай, набързо. Така, понеже много хора правят асоциация, че в администрацията трябва да работят основно стари хора, възрастни, които са неквалифицирани и не могат да бързо да се адаптират към промените. Не, аз мисля, че това не е така. Не е така. Старата ми работа, бях бизнес анализатор в Международна банка, в централата им. И там най-добрите специалисти всичките бяха на възраст над 55 години. Ние всички почваме джуниори, синьори и така нататък, както е структурата, но най-добрите и опитни хора реално бяха хората на тая възраст, която тук в България се отрича, и същите тези хора бяха реално за пример от нас. Точно това са хората, които те знаят самата структура на цялата тази стара система. Така наречените, така наречената бизнес логика. Има хора, които са от 25 години и повече в една система, в един бранш, или в няколко бранши, които се обединяват под един общ знаменател, и те знаят всичко как работи. И точно тези хора, те са експертите, те са на
горното ниво над тебе, в смисъл, когато има администрация 1, администрация 2, администрация 3, трябва да се видят най-главните експерти и от тях да се вземат, да се вземе ноу-хау на всичко старо, как работи, за да можем ние да го хванем, да го щупим, да го смачкаме, да го хвърлим, да използваме само някаква груба структура и да създадем иновацията. Това е за всеки един продукт, който е съществувал повече от 5-10 години, трябва да се преструктурира. Да се направят приложения, различни приложения, които си комуникират едно с друго, за да могат да работят бързо и качествено. Та набързо задайте си въпросите. Ми, добре, окей, всъщност... Без значение, че... Или... Тя говори давай. Доста окей. Добре, първото нещо, кое в работа ти ти отнема най-много време? Ами това се ориентирам кога, каква молба, какъв документ трябва да се попълни. Това обикновено липсва ясна стандартизация. В смисъл, това постепенно започва да се налага. Липсва обяснение и липса на леснота. По-скоро, да, доколкото разбирам. Е следващия въпрос. Защото някой път сходни дейности в различни отдели се извършват по различен начин. Да. Е проблем. Опитват се да внедрят някаква унификация, пак най-вече защото България все пак е в Европейския съюз и ние сме длъжни като държава членка да се подчиняваме на определени правила. И има стремеж към такова унифициране, но като цяло да. То все още се разработва. Да, благодаря ти. Следващия въпрос? Втори въпрос. А на потребителите на това, което ти правиш, кое им представлява най-добре? Готови ли сте с вашите въпроси? Про мен същото. Готови ли сте с вашите въпроси? Какво точно трябва да направят? Кога трябва да го направят? Как трябва да го направят? Кого могат да попитат? Могат ли въобще да попитат някои? Information gathering да смисля от това да разберат информацията, която им е нужна. Някаква, просто няма step by step процес, няма стъпка по стъпка, не е ясно какво къде. Значи ти имаш едно приложение, където примерно имаш даден лист от действия, избереш примерно кандидатстване за изложба. Така ясно за изложба, формуляр А, формуляр Б, формуляр С, Д, Г, Д, и си ги пишеш. Ти говориш за стъпките, за стъпките в процеса на работа. Това е липса. Да, това няма значение. Да, но там беше случая... по-научен смисъл. Даже няма едно, две, три, нали, ти влизаш, всичко е супер просто, защото ти виждаш веднага какво ти трябва и какво те интересува. Искам пари за проект, натискаш го. Имаме такъв проект, натискаш го. Ето какво си ме интересува, натискаш го и то ти дава информацията. Шефът ми беше супер доволен, защото му спринчих точно и толкова. И се върши и вика, ето, колко е лесно! Ами да! Лесно е. Лесно е, когато някой трябва да се хване предварително, да ги измисли нещата, да ги подреди, да ги сортира, да извади най-важните неща, върху които се фокусира и чак тогава да започваме с дизайна. Вместо той да ви принти на вас, има принтите на него. Следващия въпрос. Кои са четири неща, може да ни опреш да кажеш четири, които би следвало софтуера да прави? От тебе, между другото, тя вече ги каза. Knowledge management, да събира на едно място инфо за събития и sales информация за билети. Примерно, архив според мен е много важно. Винаги в една административна структура... Архива в една административна структура е изключително важно. Точно така. Как да кажа, ако човек не работи достатъчно с такава система, никога няма да оцени колко важен е фактор архив. Тук бих попитал, ако имаше някой сред нас, който се занимава с облачни услуги, сървъри и така нататък. Колко е сложно да направиш архиви на различни институции, администрации, които да са взаимно свързвани? Ами най-вече, и възможно ли е? Най-вече, защото структурата в различните администрации е различна. Да. Сигурно се по-лесно, отколкото да търпаш физически то архив. Не знам дали сте виждали физически хартиени архиви, как изглеждат. Кашони и папки е така и... А не знам дали ви са... Не знам кое е, къде е. Не искам. Не бих си причинил това нещо. Но, всъщност, всеки един от вас има поне една папка с документи, хартиени във вас, предполагам. Нали? Винаги имаш едни хартии с документи, които трябва да си ги пазиш, защото не знаеш дали ги има някъде дигитални. Има ли ги, няма ли ги, някой знае ли къде са изобщо? И последния въпрос ли е това?
приеме, че ви направиме платформа, която има knowledge management информация за sales архив и повече последното нещо, информация за всички събития, които организирате, кои биха били трите най-големи предизвикателства на юзерите на платформата? На първо място ще бъде това, което говорихме сега, т.е. се ориентират бързо и лесно. Тренинг. Да има гайдове. Да, да. Да има правилно обучение и самата система да ги ръководи как да работят с нея. Да. Да се чувствате спокойни. Разбира се, естествено. Но когато имаш нов потребител, който трябва да работи с една чужда система, разбира се, трябва да е интуитивно. Но винаги, ако ти дадат една чисто нова система пред теб, винаги трябва да имаш едно минимално обучение. Да, да речем половин час тренинг. А след това системата сама да ти казва как да работиш с нея, какво да правиш, кой документ. Тук вече идват едни много малки детайли. Този документ, в случая, моята хипотетична идея и моя user experience, този документ трябва да отиде някъде, обаче това някъде беше написано на хартиен формат, да послужи пред еди кой си и да отиде еди къде си. Обаче беше най-долу на документа. А това е много важно. Това трябва да е горе. Това трябва да е тук. И може да е директно бутон да го сендеш. Естествено, може да има как да го пратиш по мейл, по поща, по коя поща, по тази поща, по тази поща. Цък, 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 само лелката цъка на копченцата и готово. В смисъл звучи много лесно, много, много така, като утопия, но е възможно. Като казвам адаптивност, имам предвид наистина да бъде разбираем от много различни хора. Нали, като казвам различни, имам предвид различни, с различни умствени способности, с различни физически способности, защото наистина всеки човек е много различен. Благодаря ти. Извинявай. Набързо и вашите въпроси. Ми, вие сте ги написали вече, после ще ги залепим там. Само ще помоля малко по-насам. Да. Които идват, искат някаква услуга, после вие получавате обратна връзка от тях и търсите ли я? Да, търсим обратна връзка, но няма да лъжа, че не я получаваме често. Като получаваме често чужденци, които са свикнали да им се иска обратна връзка и те да я дават. Определено как, как я търсите обратната връзка? Ами, по какъв начин? Различно. Значи, ако комуникираш веднага с човека, в повечето случаи, нали, може да го питаш, нали, как се чувства в този момент най-малкото, нали, дали всичко му е ясно, дали има някакъв проблем. Другия вариант е... Има едни големи книги, в които се пише... Чувствах се страхотно. Бях тук на 10-ти, 7-ми. Музей е страхотен, има климатик. Имате ли нещо в Фейсбук? Да, също получаваме. Често получаваме благодарствени писма. Сайт? Колкото и ретро да ви се вижда, даваме сайт. Страхотно. Но сайта... Рейтинги? Там, TripAdvisor? Сайта не... Да не правим реклами. Да. Да, има много методи, които може да се използват. Нашия сайт не е такъв, който дава фидбек на нас от юзера. Но да, въобще ли ни... Добре, следващия въпрос. Като получите фидбек, какво го правите? Ползвате ли? Това имаше част от въпроса в нейния отговор преди малко. Обсъждаме го. Основно хората, които работиме, нали, в случая, обсъждаме го и решаваме на момента, но не, никак не е така официално. По-скоро точно така брейнсторминг и помежду си, нали, решаваме какво бихме могли да направим следващия път, нали, при следващата такава процедура, която да улесни, нали, хората. Сега, например, работим върху шаблон за заявките и вложби. Примерно. Нещо такова. Обаче трябва да мислите как да получавате фидбек, понеже аз, колкото проследих, казах, че основно чужденците получавате фидбек. Значи вие трябва да генерирате идеи как да постигнете този ефект, да получавате от българи фидбек. Да, може би трябва да сме да питаме по-настоятелно. Може да си помислите. Следващия въпрос. Че една система е създадена, за да улесни човек. Ти влизаш в тази система. Тръгнеш
искаш да се улесняваш, ама се губиш от брата. Вдигаш телефона, звъниш хората, които се свързваш, те общо ли и те не са много запознати с системата. В един момент се губи някъде връзката между това колко системата е да те улесни и в един момент хората се оплитат в това, с което ушки не трябва да те улеснят, да те затрудняват. Когато говорим за нещо глобално, нещо наистина голямо и сериозно, ако искаме да го направим както трябва, не е само да изглежда дизайнерско, не е само да изглежда лесно, всички трябва да вземат участие, както и крайните потребители, които влизат да ползват системата и тези, които им отговарят саппорта. Те трябва да са не на 100%, на 101% наясно какво представлява и какви са възможности на тази система. За да могат, без да виждат екрана на човека, който им се обадил, да знаят той къде се намира, какво прави, дали се е изгубил или просто е тръгнал по друг път, за да достигне крайната цел. Защото винаги има начало и цел. И точно тук е момента да ви кажа, че User Experience се започва от преди да отвориш вратата и да влезеш и свършва след като затвориш вратата и си вече излязъл. Метафорично говорим за нещо, което е. Например, когато системата е разработена, не знам как точно какви термини да използвам, когато по един начин изглежда за този, който е външен потребител и начинът, по който изглежда за хората, които боравят с него. Значи, да, двата интерфейса трябва да си приличат малко много, нали, да бъдат... Разбира се. Ако е правено на едно място или наведнъж, или от един екип, или от екипи, които си комуникират, то това е задължително. Аз съм се сблъскала с системи, които не си приличат. Всеки се е сблъскал с такива системи. Имате ли още въпроси? Имате ли още въпроси? Не, по-скоро не. Добре, благодаря ти много. Беше страхотно. Ако сме те натварили с нашите въпроси, много благодаря. Интервюране на групи потребители. За да не интервюраме групите потребители, ние просто можем да нахвърляме, вие като два екипа, да нахвърлите какви групи потребители бихме имали в една такава система. Това да ни е идеята. Според вас, какви групи потребители имаме? Какви хора използват тази система? Да, едната група са администраторите, които са експерти в дадената сфера, и другата група са крайните потребители. Тясно специализирани специалисти. Като какво? Точно, дърво е най-правилната дума. Както знаем, имаме дърво на системи, на сайтове. Да. Моят е, че нещата не винаги трябва да са така, някакво трябва да са коренно различни, защото в общия случай администраторите виждат много повече информация, работят много повече. Разбира се, никога администраторите не могат да виждат, в смисъл крайните потребители не могат да виждат всичко, да, което правят администраторите. Интерфейс на крайния потребител може би е добре да бъде с големи шрифтове, големи падинг, марджин на всякъде по бутоните, по таблиците. Докато при администраторската част те виждат много информация на екрана и при тях трябва всичко да е по-сбито, да могат с един поглед да видят много повече информация. Бих казал, че си прав, но няма да го кажа, защото сбиването на информация на едно място не е правилното решение. Да. Правилното структуриране, както тя каза, дърво, правилното структуриране
и подреждане на модули, това е правилният начин. Но това е вече, може да влезем в някакви дълбоки детайли, които в момента нямаме време за тях. Времето ви изтече. Да, времето ви изтече. Та кажете до какво стигнахте? Само секунда. Готови ли сте? Добре. Само че ще ви прекъсна, трябва да сте готови вече. Нали? Прекъсвам ви вас, би трябвало да сте готови. Просто нямаме време. Тези неща изискват много време, защото са сериозни. След това ще направя. Айде почнете вие този път. Групите, които долу-горе сме нахвърляли. Ще ви помоля за малко тишина, защото те почват. Правили сме различни видове разделения. Едното е по възраст. И най-общо се разбрахме, че тези под 18 годишна възраст едва ли ще се сблъскат с администрация или поне с помощ, с родител ще отидат там. Другите са от 30, от 18 до 35 години, да кажем. Да, всъщност първата група вече са това. Добре. Следваща група от 36 до към 56 и остатък. Остатъка. И тези, които ще зараз, които не влизат в нулевата група. Добре. И които оцелеят с 56 годишна възраст. Не. Да ви... Не, ма трудно е България, знаеш? Не. Добре, благодаря. Не, а има ли още? Да. Още ли има? Добре. Разделение друго по образование. Добре. Респективно без образование. Средно и висше. Добре. Имаме. Давай, говори. Не е задължително хората, които имат образование, пък да ползват компютър, така че може да разделим хората на ползващи и не ползващи. Се справят чудесно. Други не могат да се справят, имат нужда да се свържат с оператор, който да им обясни. Така. И другото нещо, което е по начин на предвижване. Ако трябва да стигнат до мястото, някой може да не успяват поради невъзможността. Браво, много добре. Много добри групи сте заформили. Вашите групи? Юзери? Ние имаме три групи юзери, крайни потребители, които ги делиме по два начина, физически лица и фирми, защото те имат нужда от различни административни услуги, където между тях имаме активни и неактивни, като даде колежката много красива дефиниция на активни. Ако си почнал някакъв процес, например application, за да ти се регистрира EOD и ти чакаш някаква нотификация от администрацията, тогава си активен и те пингват по имейл за такива неща. Това са ентюзерите, второто са employee юзерите, където имаме три нива, employee-та, които вършат работа, management level юзери, т.е. примерно заместник министър иска да знае колко апликации за коли са влезли, за номера на коли, колко коли са регистрирани, това да става с един клик. И третото вече е админите на системата, които ще помагат на недостатъчно добре ориентираните employee-та, така наречените power users или нещо. Не знам какво имаш предвид с доларите, ама то с най-многото долари, еми, спорен, че е заместник министър. Това с трите долара, всички знаете, те са на върха на сладоледа. Тук с големия долар са по-малки компании, примерно фирми, и тук са еднолични търговци и така нататък. В случая, каквото визирате вие, фирми, администрация. Не разбрах, спрямо казуса с музея или с
говорим глобално. Няма значение дали искаш, дали имаш идея да направиш приложение за рентакар. Приложение за продажба на хендмейд неща, дъвки, на каквото искаш. Трябва да знаеш на кого ги продаваш тези неща. Те какво харесват, от какво имат нужда. Искат ли го? Ами тая идея твоята възможна ли е? Осъществимо ли? Това е съществено, но, но това не можем, всичко, това, всичко, тая огромна информация не може да я, да я вкараме в един час. Ние правим, правим, да, в смисъл персона, хората, кои са хората? Кои са хората? Мими, Мишо и Джеймс. Естествено, както знаете, в България постоянно идват чуждестранни компании, IT компании, няма значение какви компании, които, примерно, си развиват Development Here, тук. Развиват си дейността, дизайн, бекенд, фронтенд и общо след доста голям процент се изнася насам. Защо? Защото ние българите сме кадърни, мислим, креативни сме, взимаме много пари, и се развиваме. Така че представяме си нашите хора и им изграждаме виртуална снимка, име, какво работят, какви платформи използват, какво са виждали, какво знаят, защото примерно ти като работиш с телефона си ежедневно и влизаш в 5-6 платформи, които имат интеракции, анимации, слайдване, от тук ти идва нещо и така нататък. Ти очакваш като работиш с някакъв друг продукт, той да, да не е на същото ниво, но да е така, да се движи по същия начин. Защото нещата се развиват. Не може, не може да имаш някакъв продукт и той седи на едно място. Винаги трябва да имаш поглед в бъдещето. Трябва, това е като съвет ви го казвам, бъдете любопитни, бъдете още по-любопитни и най-накрая най-много любопитни. Ровете се в интернет, гледайте какво правят хората, не крадете, вземайте идеи, разработвайте ги, прилагайте ги, опитвайте се да, да се обучавате. Всеки ден може да отделяте поне по половин час да научите нещо ново или да се самоусъвършенствате. Това е начинът да станете про. И така, преди да направим почивка, само секунда. След почивката ще създадем сценарии и пътища на ползваемост. Естествено, както знаете, когато създадем нещо, както тези въпроси, накрая трябва да сортираме нещата и да извадим най-важното, което, върху което може да се фокусираме и да започнем нашия дизайн. Но сега ви предлагам да си поемем малко чист въздух и след това колегите ще почнат да драскат, да рисуват и да късат и така нататък. Ще почне интересната част. Благодаря ви. Ами, колко време? 10 минути? 10 минути? Сега и 15. Мисля, че минаха 10 минути. Имах един въпрос долу по време на почивката. С какво се занимавам аз? По-точно. Какво правя като UX дизайнер? В големите компании има голямо разделение на хората. Всеки се занимава с нещо точно конкретно, но в по-малките компании един дизайнер се занимава с доста работи. И с ресърч, и с създаване на персони, юзери, с задаването на въпросите, с писането на въпросите, с събиране на отговори, разясняване и чак след това започване на скициране на първичния продукт и дизайн. Като цяло аз се занимавам с всичко. Всичко свързано с дизайна, преди дизайна и след дизайна. Като след дизайна имам предвид, вече трябва да си тествате продукта пак с тези същите юзери или клиенти, или който е обвързан с проекта. Софтуерен. Имаме една голяма система, която е системата Higgs,
И тя е горе-долу на 25 години. И тази система обслужва различни брандове и различни компании. Но общо взето обслужва гаражи, ремонти, складове за части, коли, машини и всичко, което може да се сетите, свързано в този бранш. Като в тази система има страшно много модули, които извършват различни функции и дейности. Но всичко на едно място. Системата е, както ви казах, стара, на 25 години. И в момента, за малко повече от година и половина, вече имаме над 10 приложения. Като имаме две основни, така да се каже, семейства, които имаме. Два основни апа, които са много големи и включват много различни неща като действия. И покрай тях имаме сателитни апове, които понякога са еднакви за двете семейства или са различни. Но всички те си комуникират. С тази малка илюстрация искам да ви кажа, че всичко е възможно. В смисъл, винаги може да имате една голяма система, която събира данни, информация и работа с системата на едно място. И те могат да си комуникират през цялото време. Общо заето, аз се занимавам с това. Вземаме различни модули, различни неща и ги създаваме като отделни приложения. Понякога по-малки, понякога по-големи. Но идеята е те да работят заедно като едно главно ядро. Независимо кой ги ползва. Това е за мен. Най-общо казано, започваш от А и завършваш на Я. Тук някой си е драскал. И тук. Добре, няма значение, навсякъде има дръскава. Създаване на сценарии и пътища на ползване. И ако можем тук да се върнем пак към двата отбора. Добре. Някой, да, някой създавал ли е сценарии? Или път на ползване, карта, така наречена, юзера. Добре, да стигнем на дизайн спринта. Както имаше въпрос, какво е дизайн спринт? Дизайн спринт е основата на всичко, което правим. Когато започваме един нов проект, независимо колко е голям той, и каква е крайната цел, винаги трябва да започнем с един дизайн спринт. Като има различни видове дизайн спринтове, чувал съм за 3 дневни, но по принцип този мой пример е за една седмица. Като всеки един ден от седмицата се случва нещо различно, което помага на следващия ден за развитието на тази идея, на този продукт или услуга, каквото и да е правим ние. Няма значение дали ще правите дигитален продукт или някакъв друг. Това е основата. Първо имаме цел, която вече разяснихме. Имаме и въпроси. Как бихме могли да подобрим начина на работа, да направим хората по-доволни, по-щастливи, да им спестим времето, да ги направим усмихнати, ако искате. Защо, какво, как, кой? Това са въпросите, които записахме като отбори, които зададохме
на един от юзерите, на една от групите от юзерите, юзерите отзад, зад системата, юзерите пред системата, също трябва да имаме въпроси към тях, на които да зададем, на които да си отговорим и след това, които да съберем и да измислим и да видим кои са най-точните отговори, които ще ни свършат работа, за да започнем с дизайна на цялата тази система и продукт. Вторник е денят, в който се започва с скициране и сортиране. И ми се искаше, ако не сте много изморени, част от двата тима, поне по един човек или по двама, ако се явите по двама човека, просто всеки да нахвърля някаква идея, някаква скица, да видим коя от двете можем да използваме. Можем да използваме и двете или да ги комбинираме. Това е брейнсторминга. Това е екипната работа. Независимо дали си девелопър, дали си бекенд или фронтенд или дизайнер, всеки има идеи. Всеки трябва да си споделя идеята. Когато работим в екип, създаваме нещо качествено. Скица на какво правим? Примерно тази хипотетична идея за Ева, за тази обща административна система. Как ще изглежда? Каква е първата идея? Какво ти идва? Заповядай. Ето първия, който се представи. Човека да го увлича това, което вижда. Да е красиво. Хайде, така да го напишем. После като му е красиво и да може то те май ще се покрият. Ако някой се среща нещо, нека да е удобно, да е функционално. Интуитивно. Интуитивно ще го сложа направо на друга точка, защото... Значи според мен функционално и интуитивно са две много близки неща. Различно, но все пак близки. Така ще им сложим. Интуитивният дизайн е функционален дизайн. Добре, имаш ли някаква идея за скица? В смисъл, можеш ли да надраскаш нещо, да нарисуваш? Какво ти идва? Ти ползваш, какви продукти значи, ползваш? Какви платформи ползваш? Facebook имаш ли? LinkedIn имаш ли? Google аккаунт имаш ли? Нещо друго? Какво те посреща? Какво те посреща първоначално? Структура. Хомпейдж. Логин. Добре, навигацията кога идва? Когато вече си влязъл в... Да. Лендинг пейдж. Добре. Да. Добре. Но може да ти трябва регистрация, за да имаш доста допълнил бел от информация. Съм съгласен, че е необходимо. Просто, че не трябва да е нещо, което виждаш. Каква е твоята идея? Да виждаш много неща и след това, ако искаш, влизаш и почваш да правиш нещо. Те са абсолютно две различни неща. Но което всъщност и би могло да влизат от едно и също място. Може ли да дойдеш първо? Различни права на юзерите. Добре. Може би от начало, като идваш, трябва да видиш първо дали изключиш в NAP, дали изключиш в локално ниво, там не съм сигурен, че си. Примерно. Първо някакъв филтър, първо да влезеш. Какво каза? Сърч? Може и сърч, да. Аз не винаги знам какво точно търсиш. И как разбираш какво търсиш?
Как разбираш какво търсиш? Какво би ти помогнало да разбереш какво търсиш? Примери. Само ще ви помоля един по един, защото така не можем да да съберем всички идеи. Обаче, ако са някакви много специализирани термини, аз не ги знам какви термини, или как ще... Съм трудно дали съм за НАП или за някакво локално ниво. Има един термин, Smart Search. Може би сърча не е да от начало. Smart Search. И тези сърчове могат да ти се по различен начин. Според зависимост от това какво търсиш, системата ти предлага близки резултати по търсенето, а не всичко. Но ако търсиш нещо лично твое, има различни пътища на ползваемост. Точно това е предната стъпка, за която говорихме, различните групи юзери. Някои юзери просто влизат да си свършат работа, да си изтеглят някой документ и да го препратят на някой друг. Други юзери просто не знаят какво трябва да свършат и търсят помощ. Търсят да разберат какво те трябва да направят. И това са различните видове пътища. Този си търси документа. Да, после търси на кого го прати. А този изобщо не знае какво търси. И ние трябва да знаем абсолютно всички, които биха могли да работят с тази система, как, по какъв начин те ще те работят, по какъв начин е тяхното мислене, по кой път биха тръгнали. Това са точно сценариите, различните видове сценарии. Различни видове сценарии. Аз ходя, правя нещо, подавам един документ, чакам да ми го пратят на мен и аз го вземам и го пращам на някой друг. И това вече е картата на процеса. Стъпка 1, стъпка 2, малко ми е трудно така да пиша. Стъпка 3, 4 и така нататък. Различни стъпки на сценариите. И трябва да си създадете главните основни сценарии, които биха могли да бъдат спрямо това, което правите за работа. И след това да си направите карта на хората, които участват в тези сценарии. И тук може би метафората с киното. Когато имаме един супер як филм, който е инвестиран в него милиони, той ще изкара милиарди. Обаче за този филм седят, ако е направен по комикс, идеята на някой човек, който е написал, нарисувал и е станал як комикс, после те са го харесали продуцентите, купили са правата и след това идват други сценаристи, идват хора, които избират актьорите, идват специалните ефекти, огромни екипи, които работят и създават 3D и така нататък. Страшно огромни екипи има, които предполагам всички знаете по половин час. Али по половин час, не, по 10 минути вървят надписи на края на филма. Това са хората, това са екипите, които създават този продукт, защото един филм това също е продукт. Не е user experience, но пак е някакво чувство, ако някой филм ви харесва, ви ще кажете, да, този филм беше супер як, сега ще кажа на моите приятели да отидат и да го гледат в киното. Защото има супер яките ефекти, саунд, музика, саундтрак, всичко. Това е също с дигиталните продукти. Да. Това са различните пътища. Точно това са различните пътища на работа на хората, които работят като администратори на тази система. Те също имат пътища на работа. В различните системи имате различни пътища на работа и различни хора, които извършват тази работа. И затова, когато правите един голям продукт, който е с много модули и компоненти, тогава е много сложно, защото вие трябва да се срещнете с адски много хора,
да се пробвате да им влезете в умовете, да разберете как работят, какво не работи както трябва и как вие да направите нещата така, че те да могат да работят лесно и удобно. За да може целият този процес да върви бързо и накрая крайният клиент, всички потребители да са доволни, да използват услугата, да си купуват продукта и да казват на останалите да си купуват продукта, ако то е нещо, каквото и да е друго. Затова тези неща в началото са много важни, още преди да почнем да правим първата скица с логото. Лендинг пейджа или каквото и да е. Както ви казах, вторник е цял ден, в който се сортират скици и работни пътища. И след като накрая имаме няколко скици, няколко дизайна, може би тук само един логин, знам ли, с една иконка Search. И след това вече си, като си влезеш в профила, мога да разбереш къде имаш документи, в коя администрация, да си ги вземеш и да ги изпратиш на някого. Примерно. Тези дизайни, казваме, този не става, този не става, този става тази част, но този ми харесва тази част. Ще го направим един общ дизайн. И така се прехвърляме към следващия ден, който е обсъждането. Общо взето обсъждането и сортирането е тази част, която се обсъждат и се сортират нещата. Винаги, когато правите нещо, дори да е най-така беглата скица на каквото и да е, на някакъв UI елемент, в някаква вътрешна страница, само в една страница на апа, искайте фидбак от всички, от юзерите, от project менеджерите, от поръчителите на този продукт. Защото ако не го направите това нещо, рискувате да загубите вие като девелопери, дизайнери, няма значение всички, които се занимавате с разработването на даден продукт, може да загубите адски много време, правейки нещо погрешно или нещо не до толкова точно или нещо абсолютно невярно. Има много компании, особено стартъп компании, които започват да създават някакъв продукт, инвестират и в даден момент те разбират, че са се насочили в грешна посока и естествено единият вариант е или да се върнат назад и да инвестират наново в преди дизайна или да фалират. Както и големите компании, които загубват клиенти и продажби поради същата причина. Те инвестират в маркетинг на някакъв продукт, който вече е морално устарял, който вече юзерите казват, че той е грозен, той не работи, той е тромав и така нататък. По същата причина те също изостават, ще дойде нова компания, която е по-иновативна, по-креативна и просто ще ги срине с земята. Затова наистина трябва да се мисли много преди да се започне да се девелопва каквото и да било. Защото писането на код и гмуркането в някакви малки детайли изисква много време на хората като девелопери. Ако дизайна не е подготвен както трябва, е чиста загуба на време и средства. Малко много сериозно почнах да говоря, нали? И след като сортираме вече правилните скици, каквото изберем за нас, че е правилно и че сме се насочили към него, почваме да създаваме прототип. И този прототип, как се започва? Някой създава ли прототип? Може би бих дал друга насока, как се създава прототип. Не иска тия, моля, че си правиш структура на сайта, примерно на лендинг. Точно така. Когато имате някакви бързи идеи, в случая тези бързите идеи имате един лист А4, го разделяте на 8 квадратчета и в тези 8 квадратчета всеки наскицирва за по 2 минути някаква идея. После от тези 8 квадратчета избирате едно или две квадратчета, които може да станат за някаква идея и почвате да се насочвате към нея. И я правите по-голяма тая идея. Дали ще е ап за телефон или за таблет, няма значение. Насочвате се към идеята. Също това е много важно.
трябва да знаете за какво правите, на какъв девайс ще се използва вашия продукт. Дали ще е десктоп приложение, таблет приложение, за телефон, коя версия, какво ще включва. И това идва пак отпреди този отговор. Кой ще го ползва? Групите хора, групите юзери, които ще работят с него. За да знаете какво да включите в този продукт. Когато вече сте започнали с реалния прототип, може да си направите малко по-детайлни скици с редове, с бутони, с тайтели, с логин. Малко влизайте постепенно в детайлите. Не бързайте изведнъж. Скачаме в фотошопа, правиме си един мокъп, изплюваме го и от другата страна казват: ма не, ти не си разбрал това. Моите юзери не работят по този начин. На тях им трябва това, трябва им това. Това не ми харесва, това не ми харесва. Затова може да давате по-малко информация на юзерите и на, примерно, на шефовете си, на вашите клиенти, ако вие работите в малка дизайн фирма или ако сте фрилансери. Давайте им по-малко. Нека те да одобряват, да казват: да, това е добре, това не ми харесва, тук може да наблегнем на нещо друго. Това е много важно за вашето време. Защото ако инвестирате много време в един прототип, който направите 50 мокъпа, които след това ги вкарате в някои от платформите, които стават интерактивни продукти. Знаете ли такива платформи? Ползвате ли? InVision, Marvel, UXPin, добре. Всичките те са страхотни. Препоръчвам ви да си направите регистрации там и да получавате седмичните имейли, които са пълни с информация, хелпове, use case-ове от големи компании, от малки компании. Тази всичката информация, дори само да ги прочетете, ще ви ги дам като... ще кача тази информация, презентацията ще я кача като материал и ще добавя някакви линкове, които може да използвате. Моля? Не знам как става, как е процедурата, но ще го направим. Как работи администрацията тук, но ще го направим. Следете, направете си портфолио. Направете си акаунти в Dribbble, следете хората какво правят. На Adobe продуктите всички ги ползват, предполагам. Така че тяхното комьюнити е страхотно, има, ако се интересувате от дизайн, там има световни дизайнери, които ежедневно бълват продукти, прототипи. Така че гледайте, крадете, учете се, това е начина. Създаване на прототип. Както ви казах, първо скицирайте на хартия, смачкайте гадните хартии и си направете едни хубави мокъпи. Цветни, които да изглеждат като оригинален продукт. С бутони, с картинки. Ако нямате картинки, изтеглете си, има достатъчно сайтове с безплатни картинки, просто примерни неща. Но го направете така, че да изглежда като реален продукт. След като го направите тоя мокъп, фанете ги тези платформи, вкарайте ги вътре и вътре има страхотни интеракции. Все едно изглежда реално приложение. Ако е човек, юзър или крайен потребител, който не знае, че това не е девелопнато, той няма да разбере, че това не е действащ продукт. Тук идва момента, когато правите този интерактивен прототип, да използвате всички тези сценарии, които сте си ги записали. Сценариите на ползване, пътищата на всички юзери, на крайните клиенти. Единият човек ще отиде там, ще направи това, ще направи това. Другия работник ще отиде това и това, това. Всички тези неща трябва много добре да ги помислите в главата си и да ги напишете. Моя инструмент за дизайн на първо място е един тефтер. Обикновен тефтер. И молив, или химикал. Имам някаква идея, записвам я.
събирам информация от крайни клиенти, от потребители, записвам я, надрасквам нещо, задрасквам го, надрасквам нещо друго, някакъв елемент, бутон, лейбълите. Има страшно много малки детайли, които трябва да ги знаете. Ако не ги направите, вашия дизайн е сринат. Те са малки неща, но са изключително extremely important. Имам колеги, които знаят за какво говоря. Някои CEO-та обичат да казват, това е extremely important, за да го имаме там в този дизайн. Та трябва да ги знаете всички тези неща, за да почнете да направите един прототип. Когато направите този прототип, идва момента, когато трябва да интервюирате вашите клиенти и потребители. Както ви казах, най-добрият начин е за интервюта, когато имате една отделна стая, направена само за интервюта, канят се юзерите и там се отделят наистина поне по половин един час на юзер, който получава девайса, телефон, таблет, компютър, няма значение, зависи какво правите. Ако го правите за всички девайси, получават всички неща едно по едно. Има камера, която записва звука и картината на този юзер, как работи с вашия продукт. Самото устройство записва също, чрез камерата на устройство, ако това е телефон, записва реакциите на човека, записва интеракциите и самия екран. Къде отива, какво кликва, какво прави. И след това цялата тази информация се гледа, обсъжда, правят се изводи, записва се и се подобрява този дизайн. И това е дизайн спринт. Вие може да имате няколко дизайн спринта. Примерно, в първия дизайн спринт, както сега, което се опитваме да направим днес, все едно е понеделник, с въпросите и отговорите, да си отговорите на въпросите, какво липсва, от какво се нуждаем, какво е решението или хипотезите за риск, какво искаме да тестваме с потребителите. Трябва да го знаете това нещо и да го направите. И тук една много хубава илюстрация. Оп. Съжалявам. Като е интерактивно. Мърда и подскача. Страхотна илюстрация. Благодаря на този, който е направил. Съжалявам, че не съм написал откъде съм го взел. Имаме идея, проект. Събираме екип, хора, специалисти, хора, които знаят какво трябва да направим, какво ще правим, имат идеи, имат технически способности и започваме да правим нещо. Ето ги въпросите. Who, how, what, when, why. Вече ги имаме тези въпроси, разиграхме ги, горе-долу знаем сценарии. Имаме ги нещата. После си ги сортираме, избираме се точно върху кое да се фокусираме и започваме да правим дизайна. И както ви казах, тестване и пак тестване, проучване и анализи. Това е. Това е най-важното. И след това следващия дизайн спринт. И то е абсолютно същия. Пак абсолютно същото. Задавате въпроси, сортирате ги, правите дизайна и тествате. С клиенти, с поръчители, с потребители. Винаги събирайте фидбек. Това е най-важното, за да направите хубав продукт и качествен. И не на последно място, как би се развил този продукт, който правите. Трябва да си направите един вид план за бъдещето. Има ли развитие? Имаме различни интеракции. Примерно, създаваме един продукт, но примерно близките 6 месеца искаме да сложим в него функции, които са лесно осъществими, но след една година ще сложим някакви много по-сложни неща, които за стартирането на този проект, за самото начало не можем абсолютно всички функционалности да ги хванем и да ги сложим в кофта и тя да заври. Едно по едно. Винаги трябва да имате план за бъдещето и как да го развивате даден продукт, как да го подобряваме.
Това също е нещо, което трябва да имате на ум. И бих искал да ви пусна едно клипче, което на мен се струва интересно. Надявам се и до вас да ви се стори интересно. Само не знам със звука как ще стане. Не се чува. В общи линии, да, ще пробвам и so that it's not about human computer interaction so much as it's human to human interaction. There's some great user experiences that I think we've delivered over the last few years. Skype Translator is very simply the ability for me to talk in my native language and have it translated on the other end in real time with my synthesized voice. The HoloLens project that we have been working on over many years is one that's more applied to the form factor, the actual wearable technology. UX design is an exciting industry to be involved in because even though it's more than 30 years old, it still feels like we've only scratched the surface of what's possible. The issue that we have today is that everything is hyper-connected. So it's like playing multi-dimensional chess with multiple players. If I'm moving into the car, I want my music now to play on my car. If I'm driving towards my home, I want the smart thermostat in my home to switch on the heating. UX design has affected so many different industries, ranging from automotive to aviation to medical to education. UX design is increasingly going to become important as more and more people understand the power of digital technology to change things. When crafting a product and you know that you're onto a good thing, it's when you see it in the hands of users and they comment back to you of how much it's delighted their life, how much it's made it easier, made them more empowered, etc. So we always look for things like that to see how it actually improves people's lives. Можете да се намерите онлайн. Има интервюта, видео с вице-президента на дизайни, саунд дизайнери, хора, които се занимават с глобални системи, малки системи, продукти, които просто говорят така свободно как е на ежедневното, как се сблъскат с различни проблеми, как ги решават, какви са предизвикателствата на цялата тази работа. Дизайна е нещо, което е не само да създаваш продукти, с дизайна можеш да решаваш не само проблеми, всичко. Ако имате това креативно и дизайнерско мислене, там нататък вече сами, използвайки по някаква степен базовите процеси, може да достигнете до изграждането на нещо наистина велико. В момента някой от вас може да му хрумва някаква идея, запишете се. Опитайте се да я развиете, да я валидирате и да я разработите. А що се отнася за метафората на чадъра, за презентацията, както виждате, това е една много хубава илюстрация UX чадъра, User Research, Business Analysis, Interaction Designer, Information Architect, контент, стратегии, всичко това, ако е един дизайнер, всичко това
общо взето отива на неговите плещи. Ако една голяма компания, те инвестират в различни хора, които се занимават и с топ и се специфицират в една от тези дейности. Но винаги, винаги те са свързани. Винаги те са свързани върху юзер експириенса, защото това е, това е есенцията на всичко, което правим. Какво усещат потребителите? Праволинейен дизайн. Както виждате, всичко започва с ресърч. Създаване на персони след това. User story. Task models. UX vision. Но според мен, този етап праволинейния не е най-правилният. По-правилният етап е когато вие правите брейнсторминги и дизайн спринтове. Общо ето дизайна е инфинити процес, който винаги правиш нещо, създаваш, връщаш се назад, подобряваш го, създаваш нещо ново, тестваш го, подобряваш го. Това е един постоянен процес. Agile. Някой. Добре, някой от вас знае. Но винаги... Ето имаш, имаш някакъв проблем или предизвикателство. След това имаш някаква идея и тази идея създаваш мокъп, правиш прототип. Той мокъп го създаваш в интерактивен прототип, където можеш да дадеш на твоя юзер, да го разцъкаш, да видиш дали може да стигне от точка А до точка Б, да се свърши работата, да създаде нещо, да прати информация, да вземе информация от някой друг. Тестваш, подобряваш, тестваш, подобряваш. Това е. Това е процес. И пак стигаме до идеята. Според вас, можем ли да създадем Ева? Не. Макар, че ми се иска да те го кажа. Един чип и да се ходим. Можем да я създадем, обаче между другото не иска да я правим. Иначе ние можем. България има кадърни приеми. Това е картинка от реален бизнес, който работи с различни брандове и огромни корпорации. Има една обща система, в която има различни семейства с пилотни приложения и това всичко нещо работи. Така че според мен Ева е възможна, стига да променим някои неща в системата. Ами благодаря ви, че бяхте така страхотни. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ви отговоря. Като за край. Ами аз имам и малко странен и глупа въпрос, може би. Но конкретно в твоя случай, ползваш ли някакви специфични софтуери и нещо, което е свързано с организацията на процесите, които ти вършиш? Да, споменал Trello. Използваме Trello. Kanban има задача да направиш. Примерно имаш to-do, имаш задача да направиш нещо, правиш го в дън, от дън отива в тест, имаш next iteration. Как се казваш? Как сам си? Trello. Какво ползваме? Ползвам лично аз да създавам прототипи. Ползвам и Marvel, InVision, UXPin, всички продукти на Adobe. Както казах, най-първият инструмент, който ползваме е тефтер и химикал. Имаме в офиса няколко бели дъски с маркери. Отиваш, драскаш на стената, показваш на девелоперите каква, каква е идеята, какво трябва да направим. После почваме да го правим. Kanban се нарича, когато имаш карти и ги прехвърляш от една място. Имаш нещо да създадеш, правиш го и го прехвърляш на някой друг да продължи да го прави. На кой момент си създавате девелоперите?
През цялото време. Както казах, през цялото време е много важно всички участници, всички свързани с дадения продукт, с дадения ап, с дадената система, да вземат участие в целия този процес. Затова тези дизайн спринтове са толкова важни, защото в тях участва целият тим. Независимо дали си фронтенд, бекенд, девелопър, дизайнер, дали изграждаш цялата стратегия на компанията или на дадения продукт, дали си маркетинг, няма значение. Всички трябва да участват в това нещо. Всеки трябва да даде мнение, всеки трябва да коригира мнението на някой друг, за да се получи крайния продукт наистина качествен. И за да не се губи време, някой да се фокусира в някаква малка част и после се окаже, че тази част или не е необходима, или е погрешно направена. Тогава адски много време отнема, чао, да го преработиш всичко това нещо наново. Администратори. Ами некак да ги наречем, те са работници. В смисъл хората, които работят с даден продукт. Като пример мога да ти дам приложение за планинг. Всеки има планове, които трябва да има някакви задачи за свършване на деня, за седмицата, за месеца. Ти трябва да видиш колегата ти какво трябва да свърши. Ако някой е болен или е в отпуск, трябва да видиш кой на кого, каква задача ще вземеш. Има отделно приложение за задачите, каква информация съдържа всяка една задача в детайли, в микродетайли и така нататък. Не искам да влизам в подробности. Приложение, които извършваш точно конкретна дейност с дадена задача. Те са за различни брандове, различни дървета. В смисъл, ако това е гората, това са различните дървета и всяко едно дърво е нещо различно. Но всичко едно. Но всяко нещо е свързано. Така че всякакви хора работят. Работят хора. Нека така да кажем. Работят хора с тези приложения. Както ние работим с някакви платформи, софтуери и хардуери, така и те по същия начин, всеки, за да си свърши работа, трябва да работи с нещо, за да го приключи този процес. А за да работиш по-бързо и по-качествено, трябва да ти е приятно. Ако ти е приятно, значи нещата, с които работиш, са хубави. Значи те са измислени. Те са направени така, че да ти прави удоволствие и да не ти затормозява съзнанието. Интуитивно. Интуитивно, лесно и бързо. Други въпроси? Не е задължително да е запознат в детайли, но трябва да вземе участие в тези първоначални етапи, които са при създаване на една идея, един нов продукт, едно ново приложение. Те трябва също да са от самото начало. Защото когато създаваме някаква идея и си мислим, че тя трябва да прави някакви страхотни неща, обаче ако девелопъра няма представа как може да го направи това нещо или някакво друго техническо лице, как да ги свържи нещата, как да направи API и така нататък, как да ги обвържат всички тези системи, как може да направим multi-user account, smart search и така нататък. Много сложни детайли. Ако те не са наясно с тези неща от самото начало, тогава идват проблемите. Ама това защо го правим? Ама трябва ли ми? Откъде го измислихте пък това? Разбирате ли? Много е важно те да знаят за кого го правим това нещо. Кои юзери, те какво ще правят с тези неща. Защото тогава и на тях ми е много по-лесно да ги девелопват работа. Трябва да си идеята. Точно. Затова е екипна работа. Някакъв интересен източник на информация, какво да следим, вие казахте преди малко, но все пак. Да, направете си курсове. Може би книга, някой автор. Книги. Добре. Примерно,
Много са нещата. не мога да ви кажа, но... Наистина, потърсете в Google, каквото и да напишете, свързано с Design Thinking, User-Centered Design, Data-Centered Design. Те са различни неща, различни понятия, различни хора са ги писали, но общо взето се въртят около една обща идея. Направете си регистрации за тези прототипи, експериментирайте, те ще ви пращат имейли, пълни с статии, с интервюта с ваши колеги, с девелопери, с CEO-та, с стартъп хора. Информацията е навсякъде около нас. Просто може да се научите да четете така диагонално, да фащате само основата и примерно ти днес можеш да прочетеш 8 статии, да изгледаш едно интервю с някого. Use case-овете са много важни. Търсете си use case-ове. Как са фанали някакъв проблем с дизайна, как са го променили, как са го разработили, с какво са се сблъскали, какви процеси са използвали, за да го направят това нещо. А що се отнася до курс, ако тази лекция има добър фидбек, ще видим, може и да направим един курс за User Experience Design. Или една цяла седмица с Design Sprint, в която наистина малки групи да разработим истински продукт накрая. Не знам, ще го видим това нещо. Ще видим. Благодаря ви още веднъж. Пожелавам ви успешна и креативна седмица. Дано да имате някоя идея, която да започнете.